Здравейте, вие сте със социална мрежа, аз съм Милена Янинска. Това е Калина, красивата счетоводителка от квартал Банишора, която беше зверски убита от своя приятел вечерта на 16 януари. На 28 декември тя навърши 25 години и завинаги ще остане на толкова. Последното щастие в живота ѝ е била дипломата за висше образование. Вероятно това е последната радост за нейното семейство. Когато загине млад човек, винаги питаме защо. Отговорът за Калина и всички жени, които загинаха от ръцете на най-близките си мъже е един. Защото по-силни има право да разполага с живота ти и да го отнеме. Социална мрежа, очаквайте! Каква е емоционалната ситуация при новороденото и как да му помогнем да се справи по-лесно в непознатата враждебна среда? Психотерапевта Димитрина Митрева с полезни съвети. Какви са новите изисквания за млечните продукти в търговската мрежа и какви санкции предвижда законодателя за нарушителите? Какво е мнението на производителите и потребителите? Дискусия в студиото. Социална мрежа. Всеки делничен ден от 15.30. Дори да не помните, един от най-важните моменти в живота ви са тези след първите глътки въздух. Днес ще си говорим за емоционалността на новородените и за опитите им за адаптация и социализация в този голям свят. Мой гост е психотерапевта Димитрина Митрева. Добре дошла! Здравей! Добре заварила! А ако можехме да си спомним първите ни минути, часове и месеци след раждането, по-скоро хубави, приятни или щяха да бъдат усещанията от тогава или свързани с много стрес, притеснения, тревожност? По-скоро амбивалентни. Всъщност едно от основните неща за бебето е така една абсолютна амбивалентност. Крайното поведение от абсолютното удоволствие до абсолютното неудоволствие. И разбира се, може би нямаше да имаме усещането за нас, като аз образ, защото при новороденото там света още не е разделен навътре и вън, на аз и не аз. При него света е нещо голямо, в което има само две състояния. Удоволствие, когато е нахранено, най-вече когато случи, когато му е топличко, когато се чувства комфортно, когато бива гушнато, общо ето когато не плаче. И неудоволствие, когато има някакви нужди, потребности, които нито може съвсем да осъзнае и по никакъв начин не може да изрази, освен през плача си. Ако бебето можеше да говори, щеше да каже, че най-невероятното нещо на света е да се случи от майчината гръд. Това ли е най-голямото удоволствие? Това е най-голямото удоволствие. И това е удоволствие, което е просто несравнимо с нищо друго. Това е едно от най-великите удоволствия в живота ни. Просто не си го спомняме. Добре, де, сега не искам да отива разговора в другата посока, обаче това ме връща към все по-актуалния спор за кърменето срещу адаптираното мляко, което компенсира всичко, което кърмата може да даде. Всъщност явно ползата от кърменето не е само физиологична, не е само хранителна. Точно така. Ползата от кърменето е въобще усещането за топлината на майчината гърда, усещането за майчината прегръдка. Майката и детето са една обща психосоматична единица. И това е едно несравнимо усещане. Затова и аз лично винаги съветвам майките, които по някаква причина не могат да кърмат децата си, защото това се случва и понякога не е въпрос на избор, за съжаление. Да хранят детето си в подобна поза, като тази на кърменето, и винаги те да хранят детето. Тоест това да е нещо, което да правят те, за да може да се да я има тази да специфична връзка. Да, все пак да може да се изгради, защото това е и периода, в който се изгражда привързаността. Това е периода, в който се изгражда усещането за доверие, усещането за привързаност. И тук говорим не просто за тази привързаност, която може би сега повечето зрители, като чуят привързаност, и ти и всички си представяме. Тук говорим за психологическия смисъл на думата привързаност. Привързаността между майката и детето. Това е особено нещо. Това е една особена емоционална връзка на топлина, на даване и на получаване. Това е по-скоро емоционална връзка. И всъщност, ако нещата се развиват добре за детето, ако неговата майка е достатъчно адекватна и откликваща,
тук детето ще има един добър здрав тип привързаност, защото привързаността може да бъде нездрава, т.е. може да бъде така една несигурна привързаност, може да бъде сигурна и може да бъде един среден вариант, тя амбивалентна привързаност, която най-много наподобява на усещанията и емоциите на бебето от този период, като може би е хубаво да се уточни, че това всъщност в психологията може да бъде срещнато като така наречената орална фаза. Това е първия стадий от 0 до 18 години от психоафективното развитие на човека. Добре, няколко съвета към майките, понеже ти говориш през този период, се изгражда привързаност, освен кърменето. Аз четох, че естественото раждане също има своя роля към този процес. И да, и не. Не бих казала категорично да, защото нали, всъщност родителстването не е толкова дали някой е родил естествено или непременно е кърмил, защото и деца, които са кърмени, не изграждат добра привързаност. Всичко е по-скоро свързано с отношението на майката към нейното дете, с емоцията, която тя може да му даде. Например, много подходящ пример за неизграждане на добра привързаност е майка тип детегледачка. Тоест, това е майка, която прави всичко както трябва. Тя е перфектната майка. Детето винаги е преобуто, накърмено е в точен час, повито е в точен час, изкъпано е в точен час. Всичко е прекрасно, всичко е чудесно, но тя не влага емоция. Това е като някой да й плаща за тази работа. Това не е ли невъзможно малко майка да не влага емоция възможно към собственото си новородено дете? Възможно, особено ако говорим за следродилна депресия, е много-много възможно. Когато майката е объркана, когато още е в един много голям шок, когато започва да извършва нещата механично, когато няма много голямо осъзнато за това какво се случва, е много вероятно тя да не изгради добра привързаност. И всъщност тук, точно тук се случват фиксациите заради една лишеност в този период, заради един недоимък, заради едно вечно жадуване, което после човека започва да изпитва под различни форми в много ситуации през целия си живот. И да търси тези липси. Как? И да търси тези липси, да. Ами, преди да ми отговори, само да кажа и на нашите зрители, ако някой има въпрос по темата или мнение, или история, 0889-48-03 и 0889-48-05 са телефоните, на които можете да се свържете с нас и с Дими. Когато си говорим всъщност за фиксация, е хубаво да си има предвид, че фиксация може да има във всеки един от във всяка една от фазите на нашето развитие. Фиксацията се случва в два случая, в две ситуации. Единият случай е при наличието на прекалена презадоволеност. Това пък е хубаво да го имат майките, които са кърмят по година, две, че даже и повече, които са свръхзадоволяващи. Да. Нали, при прекалено задоволяване, никакво състояние на никаква дори маничка фрустрация, може да се случи си фиксация. Същото може да се случи и при незадоволяване, когато липсват ласки, когато липсва нежност, когато липсва топлина в сърцето на майката към това дете. И тъй като майката и бебето са една психосоматична единица, това по изключителен, необясним за нас, необясним от науката начин, се усеща и бебето преживява това. То преживява това усещане и го преживява като липса и като отхвърляне. И тук също може да има фиксация заради един недоимък, заради това вечно жадуване, за което ти казах. И тогава тези хора вечно жадуват. Те може да се познаят по това, кои хора са фиксирани. Например, тези хора работят и извършват дейностите си много ефективно, ако гризат химикалки, ако смучат разни неща, смучат бомбони, постоянно дъвчат дъвки, захапват разни работи, капачки или някакви. Те тогава дори успяват да се концентрират в такава ситуация. Те винаги имат нещо в устата си. Разбира се, пристрастеността към храната и прекомерното хранене също е тук. И тези хора също така са доста обладани от пиенето и от пушенето. И наричат себе си страстни пушачи, които никога не могат да спрат цигарите и нали, горе-долу те по такъв начин говорят за себе си. Това са хората, които са фиксирани в тази фаза. Те обикновено са с една амбивалентна привързаност, защото тези две бушуващи крайни емоции при бебето много трудно се преработват при тях. И по всяка вероятност, защото до твърде късно са или кърмени, или са били с биберон. Биберон спомена. Той каква роля има тук? Като заместител, като успокоител? Ами, всъщност, като заглушител. Заглушител, да. Психологическата гледна точка за биберона е, че той е една запушалка за уста. Всъщност, според мен, биберона е нещо много, много тъжно. Това е запушалка за детски устички. Да,
Факт е, че всеки, който е родител и който е гледал бебе, знае, че е много трудно, понякога идва в повече. Факт е, че понякога майката няма енергията непременно винаги да вдигне детето или да му говори нещо, което е понякога много по-добрия вариант от това да бъде вдигнато и приучено постоянно да бъде на ръце. Да няма енергията да му говори, да го вдигне, да назовава някакви неща, да го успокои и просто запушва неговата уста. Проблема в това е, че бебето няма единствения начин, с който разполага да се изразява. Защото то няма други средства за изразяване. То може да изрази мъката и тъгата си през плача. И когато това му е отнето, то е точно като една запушалка. Тогава то вече не може да развие стратегии за справяне. Или нещо повече, не развива и автоеротизма си. Защото през този период от развитието на бебето, бебето започва да развива автоеротизма. Това е като да си смуче пръстчето, да си смуче китката, да смуче част от себе си, което дори това е по-добрия вариант от биберона. Защото когато родителите започнат да прекаляват с този биберон, един биберон след 4-5 максимум до 6 месечна възраст, след това вече няма роля в живота на едно дете. Тогава вече е запушалка. И то запушалка, която спира звуци, нали, всичко това, което детето може да направи като своята не само плача, единствената форма на изразяване към света. И тогава тези деца те не могат да развият стратегии за справяне. Защото другите деца, които развиват автоеротизма или дори да смучат крайчица на завивката на одеялцето си, те се научават да се самоуспокояват. Те започват да придобиват една форма на самодостатъчност, на стратегии за справяне. Те са устойчиви сами пред фрустрацията, а не зависими от фрустрацията от биберона, от майка си или от нещо друго, защото фрустрацията е много често срещано състояние при едно новородено. Добре. Да пораснем малко, да се върнем отново на възрастните родители обаче. Uh-huh. Представи си, сега ни гледа някоя майка в родилна депресия или такава, която е минала през този период и оценява, че не е дала най-доброто, на което е била способна на своето дете. Механизми за компенсиране в някоя по-късна възраст през отношение, свързване, има ли? Има, да, най-вече през думите. Най-добрият преходен обект за бебето са думите. И всъщност много насърчава майките, без значение колко големи деца имат, но най-вече, тъй като все пак говорим за бебета, майките на малки, новородени бебета, да говорят с бебетата си, да изговарят всичко това, което се случва. Например, да го носят в различни стаи, да обясняват обстановката, да обясняват на кой е тази стая, да представят хората, които се появяват в дома, дори да дойде един обикновен водопроводчик, да кажат, ето, мамо, сега това е водопроводчика. Всъщност, утре ще те водим на ваксина. Това е твоята лична лекарка. На ваксината ще стане това или онова. Дори всъщност научно е доказано, че бебетата, с които се говори, които майката им разказва, обяснява им за нещата от живота, макар и бидейки бебета, са много по-спокойни. Те много по-рядко се будят нощем и обикновено много така добре реагират на вакцинацията, например, ако това е му обяснено. Без страничните симптоми и без всичко останало, защото това не е една шокова фрустрация за тях. По този особен начин, който ти казах, че никой не знае, тъй като майката и бебето са психосоматична единица, когато майката има думи за бебето си, то е много по-готово да посрещне всичко в света. Така че и не само за бебета, майките на пораснали деца, да изговарят всичко това, което се случва, всичко това, което се преживява, да имат думи за децата си, защото в днешния свят ние губим думите за децата си. Първо ги губим за бебетата си с тази специфична запушалка, дори някои психоаналитици стигат до крайност и наричат това абсолютна перверзия да даваме биберона на бебето си. После всъщност губим думите през телевизията, през видеоигрите и общо взето правим така, че само да присъстваме безмълно в едно пространство и това наричаме семейство. Като спомена няколко пъти биберона, се сетих и за спиването като едно от предизвикателствата пред родителите в тази крехка възраст от 0 до 18. Децата, които се научават с времето да заспиват сами и един метод остави го да се наплаче. Mm-hmm. Какво мислиш за това и как се отразява то на новородените? Какво такъв е подходът?
Да кажем, че когато говорим за една възраст от 0 до 3 месеца, за да може да се изгради тази привързаност, детето има нужда от повече ласки, от повече нежност, от един много чест контакт с майката. Едва вече след 3 месеца може да говорим за такива стратегии, даже бих казала и след 6. Аз не мисля, че има нещо лошо в тази стратегия. Стига тя да бъде приложена по начините, по които трябва да се направи. Първо на бебето му се изговаря, но тук вече говорим за деца над 6 месечна възраст. Изговаря му се, че нали, какво ще се случи, че сега е време за спане. Ако майката е решила, че няма да отива при бебето, когато то се разплаче, тя му обяснява защо няма да отиде. Нали, хубаво е да има едно изговаряне на това, което ще се случи. Този метод може да се приложи като постепенно се увеличава времето. Започва с 5 минути плач, после 10, 15, но повечето родители, които го прилагат и които са убедени в сърцата си, че това е начина, тогава бебето то реално не се стига до чак такъв плач. Обикновено бебетата не плачат повече от 5 минути. В един момент се уморяват и заспиват, но не съветвам никой да практикува този метод, ако преди това не е изговорил с бебето си какво ще се случи, какво ще стане, защо това се прави, защо това му е необходимо на детето, защо е нужно да се спи. Нали, хубаво е майката да изговори тези неща, а не просто да изчезне, защото това би било голяма фрустрация. Но до 3 месечна възраст децата имат нужда от майката, имат нужда да усещат нейното тяло, защото те преди това са били свързани с нея вътре в тялото. Те са усещали всички процеси в организма и те дори познават ритъма, с който тропти сърцето. И затова бебето да бъде гушнато от майката. Процесите на кърмене са много важни. Много насърчавам също майките в този период, без значение дали кърмят децата си или с адаптирано мляко ги хранят, в своята прегръдка да ги хранят в позитивна среда, в позитивни мисли. Това означава да няма пуснати новини по телевизията, да не слушаме за хора, които убиват, някакси да не си клюкарстваме за съседите, които сега сме ги видяли на входа и видиш ли еди какво си. Така майката да въведе тази рамка в контактите с хората наоколо в семейството, че когато бебето се храни, се говори само за хубави неща или се мълчи, ако човек не може да спази това. Много е важно да приема храна. Моята прабаба, когато някой беше много лош, използваше един израз, този е закърмен със злоба. Mm-hmm. Това значи да си закърмен със злоба. Това означава майка ти или хората около теб да са в много негативна емоция, когато те кърмят. И когато ти приемаш тази храна, и когато бебето е в своето върховно удоволствие, да чува тези слова, нали, това не го препоръчвам. Друго, майките си мислят, че бебетата нямат нужда от контакти и от други бебета. Това въобще не е вярно. Преди да говорим за контактите, социалния живот на бебетата, още малко на спането, за да довършим. Да. Полезно ли е да спят родителите с своето бебе в едно легло? Не, това е категорично, абсолютно едно голямо не слагам на това, по няколко причини. Първо, защото такива хора после казват, живота ми е ад. Това продължава до 3 годишна възраст, до 4 годишна възраст. А после, нали, те се притесняват да не травмират детето, но накрая травмата става много по-голяма, защото в един момент това би следвало да спре. Второ, те травмират семейните си взаимоотношения, защото в един момент майката и детето спят на спалнята, а пък бащата става някакво полудете в детската или на дивана в хола. И третото, поради което това не е добре, е защото е опасно за живота на бебето. Всъщност има немалко случаи, в които родителите, които уж си мислят, че контролират това, без да искат в това спане, задушават собствените си бебета. И тук са вече причини, нали, това е една част от причините. Разбира се, има и чисто психологическа причина. Ако майката дава достатъчно добър контакт на бебето във времето, в което то е будно или във времето, в което то не спи, няма нищо лошо в това бебето да спи в едно удобно, уютно креватче, дори да бъде до леглото на майката. Това не е проблем, но е важно бебето да има своето лично пространство, защото ето тук се развиват тези механизми за справяне, тези механизми за да може детето да устои на фрустрация. Добре. Сега, социалния живот на бебетата с първо техни роднини, близки до майката и после с техни връстници. Всъщност, бебето е изключително социално същество. Много по-социално, отколкото родителите си мислят. За жалост, малко част от нашата култура е бебетата да бъдат пазени и има дори едни такива доста необясними суеверни идеи, в които примерно до 40-тия ден бебето не трябва да се вижда с никой. Някои хора стигат до още по-големи крайности, като не
Те по никакъв начин не разхождат дори бебето извън дома и така нататък, които са абсолютно безсмислени. Всъщност, колкото повече контакти има едно дете с хора, толкова по-адаптивно става то. Толкова после по-контактно става. Понякога майките се чудят, защо детето ми така не обича да си общува с хора, защо, нали, вече порасва и е срамежливо. Ами, защото самите те са такива, защото те са му задали този модел на функциониране. Та бебетата имат нужда много от други бебета. Да. От други бебета. Затова препоръчвам на майките да срещат бебетата си на 2, на 3, на 4, на 5 месеца, да ги слагат легнали едно до друго, после да ги слагат седнали едно това до друго. Това каква работа им върши? Какво им дава? Много дава, защото първо детето се има един... То се научава да приема другия. Въобще другия. След което идва един период, в който започва да осъзнава къде съм аз, къде е не аз. Същевременно в бъдеще ги прави много по-социални, много по-комуникативни, много по-адаптивни към различни среди. Такива деца са много по-адаптивни след това и в детската градина, и в яслата, и в училище. Тези деца срещат много по-малко проблеми с адаптацията на работните си места. Те имат добра комуникативност, те имат желание за контакт, те не са затворени, те не са асоциални и изолирани. И разбира се, това дава изключително много на майката. Защото майката, вместо да стои вкъщи и да се чуди дали е в следродилна депресия, която до някъде може и да се случи точно заради нейната собствена изолация, майката общува с други майки, намалява тревожността през деня, разказва някакви, нали, майки с бебета на нейната възраст, разказват си някакви неща, през които преминават, неща, които бащата няма как да разбере, както и всички други хора в живота им, които сега не са в този период, дори и да са били. И някак си тя самата вентилира доста от своето напрежение, говори с други човешки същества, които, с които може да има взаимна комуникация, не говори сама по цял ден с бебето. И всъщност това дава изключително много на цялата семейна динамика. Сещаш ли се за тази поговорка много баби? Мисля, че беше кекаво бебе. Да, да. Сега тук ролята на бабите доколко е важна и необходима? Защото знаем, че е много така удобно. Бабите са нож с две остриета като защитните механизми. Както психологическите защитни механизми. Колкото може да ни помогнат, толкова може и да ни навредят. Затова винаги, когато имаме работа с баби, трябва да има изключително добри граници. Тоест да са уточнени нещата. Ролята на бабата не е да отнеме, да иземе и да изтръгне бебето от майката и бащата и тя да властва и да контролира. Ролята на бабата е да помага. Ако тя иска да помага, добре е да помага така, както спрямо семейството това е помощ. Дали това е помощ да се изгладят дрешките, дали е помощ да се сготви някаква храна. Хубаво е да помага спрямо начина, по който хората, на които помагат, възприемат помощта, а не спрямо нейната собствена концепция за помощ. Защото някои баби са много властни и всъщност те създават една много тежка семейна динамика. Понякога дори тяхното присъствие може да създаде конфликт между майката и бащата. Основното обаче, което бабата прави, ако е много властна и присъстваща, че отнема функцията на бащата най-вече. И така, бащата стои настрани, ние това сме го говорили, в началото недоволства, после му харесва и накрая всъщност той не може да изгради връзка със собственото си дете, защото свиква с това и за него това става нормално. А дядовците? Дядовците бих искала да ги насърчавам да са малко по-присъстващи, защото дядовците са такива, точно защото когато те са били бащи, е имало някоя баба, която е направила така, че да някак си да създаде едно написано правило, че бебетата нямат нужда от мъжко присъствие, да, което не е така. Дядовците ги насърчавам малко повече да участват, особено ако имат внуци, особено ако имат момченца, тяхното присъствие е много-много важно. За какво е важно? Важно е за развитието на момчето, защото един е контакта с бащата. Бащата обикновено дори е по-нетърпелив, бащата обикновено е по-забързан. Докато дядото може през своята ретроспекция за всичко това, което е можело да направи със сина си като млад, но не е направил поради някаква причина, да го случи със своя внук. Дядото може да научи внука си да играе на шах, може да го научи на табла, или внучката си дори може да научи внука си да ритат. Всички от тези неща, които не е могъл да случи, може да го направи със страхотна любов и спокойствие, които бащите не винаги имат и живеем в твърде забързано общество. Но най-важното в тези първи месеци, особено до третия месец, е майката. Защото връзката с майката, която се изгради в този период,
След това се повтаря във всички интимни взаимоотношения. Без значение дали говорим за мъжете или жените. Без значение колко, когато ние пораснем, сме дистанцирани, изолирани или сърдити на своите майки и дори да не поддържаме контакт, дори да не си говорим с тях. Тази връзка се повтаря отново и отново, този тип контакт, този тип привързаност с всички любовни обекти, които ще имаме в живота си до края на нашия живот. Уха, ти като присъда малко. Да. Кога настъпва все пак осъзнаването на бебето като аз, нещо отделно от майката? За бебето има един доста труден период на адаптация и на осъзнаване. Постепенно, разбира се, неговия мозък започва да озрява, започва да се развива, започва да се осъзнава. Има един особен период при бебето, който е след 6-месечна възраст, в който бебето много критично, много така трудно реагира на радялата с майката. Това е периода, в който вече бебето е формирало тази привързаност. Това е периода, в който бебето започва да осъзнава, че вече то и майката са различни обекти и че майката може да присъства, може и да отсъства. Проблемът тук е, че бебето все още не осъзнава, че ако майката я няма в един момент, в следващия момент може да се върне. Нямането на майката, без значение дали дори тя ще покрие лицето си в този период, за бебето е като абсолютно отсъствието. Тук бебето има всъщност да случи една много важна задача с доверието, а именно, че майката ще си тръгне и ще се върне. И тук е много важно тези майки винаги да обясняват, ето това е много важно, да казват на детето си, че те си тръгват, но се връщат. Много майки нямат думи за това. Много майки изчезват магично, защото някоя детегледачка или баба е казала, че ще залиса детето и нали, то няма да разбере, че тя е тръгнала на работа или че е излезнала. Да, това е много честа практика. Аз ти предлагам специално предаване на тази тема за този период. Да. Благодаря ти много, че беше мой гост. Ще се видим отново следващия четвъртък. До тогава. Да. Уважаеми зрители, следват новините с Десислава Пейчева и след това социална мрежа сега си тръгва. Но ви уверявам, че тя ще се върне. Не се разстройвайте веднага след новините.